Прибри около мисти. Кремени се нажинајаца, едни утре ми дојде ведеци. Се красавиц. Јас нито друга ми е десни, нито ти десни. Ја осни или Да, добре, бе, аз ще дойда. Да, ще дойдеш. Ади, Дойде ма вземеш, ако съм там или пък. Аз надявам, че ще се върна. Јачи Днес ми е хубаво. најаца. Дай то да. И другия на 20. Значи това, че аз съм на логопед и после на психолог. И нисото, така и јеси мисти. Добре. Еми той за 16 ми писа, ама На 28 не знам дали ще бъда тук. той не знам дали, ако и Петко е тук, той Петко ще дойде, разбираш И ли? 6 мърна ще ходим да я записваме. Петко може да е тук. Ако тук на Цвет 14, на кажа. ама е тук, да. Тук ще ходим. Это јадница и во жениците. Така и мислерица. За тук Што и по-да, тие тук пријателица ще станат једа. нещата. Ја Ако така не ще викна майка му. Да, а пък тук Така и ти може и седят. записваме на 26. Не знам, тя ще да има и стои. изпити. Значи ще Ще има останеш там. един изпит, Мандата. който ще е Ја граматически дој. и един говорно. Не знам кога ще, най-малко 2 дена. Аз Јаде. и нали бяхме си казали да ще се зазова. Значи тя е прекръсна, още аз съм Јата си. Аз съм имала и Илијаци бја. смятай, направи ми просто за 5 години. Теремок. Се живи теремок. Никой не ме казва, че трябва да ги взема. Така и Аз ти мисли. казах, че няма Знаете, така. той Но това тя е прекръсна, тя е няма вътре логопед психолог. Аня. Трябвало е да такова, Така трябвало е има да да пак да те насоча. Еми, Хем да си ги вземеш, Учене пайде. на това вика, Аз седя, защо не дойде опит тогава? Да, така и. И тогава да почне. Така и мисли. Така и мисли. Защото не съм познавала да ти дам на пътствие. Не, защото мислех, че ще го правят нещата. Без намеса. Не, за да не ги такова, ме разбираш, в смисъл, че както трябва, няма да ми трябва въобще и при кризи. Мога да Как? Защото ти ще се ползваш с... Той ми каза, че по принцип заслужава на 100% ще тя. Чужда помощ. Точно като видя. И аз така... Аз малко го излагах, че той ни прави. Карай се, важното е нито да се Ма вкъщи имаш бе човек. Красиво е. Што плеги начинајат. Ето, не начинајат.